Аз по-млада от 27 няма да станат, реших, че вече е време да добавя някакви по-силни съставки към грижата за кожата, най-вече за да се боря с бръчки и цялостно увисване на кожата. Част от продуктите, които започнах да включвам, са на испанската марка Mesoestetica. Ако не сте ги чували, попитайте козметичката си следващия път, защото доста от тях използват именно тази марка. Брандът се слави с над 40 години стажа в козметиката и с идеята всеки продукт да се разработва в собствена фармацевтична компания. Аз лично главно се впечатлих от формулите и това беше причината да ги пробвам, защото се базират на изследвания и клинични проучвания, плюс постоянни иновации. Най-интересната иновация, за която успях да прочета, се нарича активация на сиртуини или така наречените гени на дълголетието, които поддържат младостта на клетъчно ниво. Много интересно. В видеото може да ме видите как използвам един от коледните им пакети. Аз избрах лифтинг пакета, но мисля, че има анти-ринкъл, който е за бърчици и такъв, който е глоуинг за блясък. Избрах си лифтинг, защото, както ви казах и в началото на видеото, боря се с малко по-увиснала кожа вече. Не знам, може би аз си въобразявам, но така ми се струва и реших, че искам да третирам тази зона. Между другото, тези пакети са много подходящи за подарък на майка, на съпруга, на женската аудитория като цяло. От целия комплект серумът може би ми е най-любим, защото отново много иновативен и трябва да се активира с завъртане и разклащане. В себе си съдържа витамин С, феролова киселина и антиоксиданти, главно за да се борят с бляска на кожата. А крема е формулиран да стяга контура на кожата и в него има любимите ми пептиди. Разгледайте ги, според мен си заслужават.